Забелязвали ли сте как някой постоянно си пипа врата, лицето, докато говори? Мислите си, че това е просто навик. Всъщност не е. Това е сигнал за дискомфорт. Когато човек е напрегнат или несигурен, мозъкът подсъзнателно търси начини за успокоение. Докосването на лицето, на шията, на устните е вид самоуспокоение. Например, докосването на врата често издава колебание или пък липса на увереност. Докосването на устните показва, че човекът не е напълно съгласен с това, което казва или това, което чува. Това са древни сигнали от лимбичния мозък, зоната на мозъка, която реагира на стрес много по-бързо от думите. Следващия път, когато видите този жест, не спирайте на повърхността. Попитайте се какво точно предизвиква напрежението от този човек. Понякога отговорът ще ви изненада и може пък да ви даде предимство в разговора. Искате ли да ви покажа още такива малки, но силни сигнали? Напишете да в коментарите и ме последвайте. Желая ви прекрасен и усмихнат ден!